Това е сградата, от която телефона на Боти ще падне. И сега да видим първоначално телефона. И после да видим финалните резултати. Ето сега. И... батерията. Тука. И капака ето го и него. Сега да видим това чудо оцеляло ли е от толкова. Включва се! Какво става? Чакай. Какво стана? Жив ли е неки? Не знам, ела на сянка. Тук нищо не мога да видя. Аре, вече. Включва се ето. Телефона е жив. Приеми. Си гледа. Ча. Както винаги. Еба, ти тухлата. То направо забива. Работи. Работи.